Здравейте! Казвам се Деница Добрева и съм основател и собственик на BeBright Digital, агенция за дигитален маркетинг и онлайн реклама. Имам стабилен екип, повече време за себе си и възможности да пътувам, като приходите на бизнеса ми се увеличиха значително. Ако ми бяхте казали преди 2 години, че ще имам екип, който работи синхронизирано, без да проверявам всяка тяхна стъпка, определено щях да се засмея. Тогава всичко зависеше от мен, всеки клиент, всяка задача, и това ме изтощаваше. Обожавах работата си, но осъзнавах, че бизнесът ми започва да расте по-бързо, отколкото аз мога да смогна. Имах нужда от повече умения и компетенции, за да отговоря на очакванията и нуждите на клиентите. Трябваше да направя нещо. Реших да наема първия си служител. Това звучеше като перфектната стъпка напред. Беше човек, когото познавах, доверявах му се. Но границите между личното и професионалното се размиха. В един момент работих не само по клиентските задачи, но и върху нашите взаимоотношения. Напрежението се натрупа, докато не дойде момента, в който трябваше да се разделим. Разбрах, че проблемът не беше нито в мен, нито в човека, когото наех, нито в липсата на умения и компетенции. Проблемът беше, че нямахме процес и не умеехме да управляваме нашите взаимоотношения. Да разделяме личното от професионалното. Просто не знаех как да избера правилния човек и да го интегрирам успешно. Тогава се свързах с Пламена, която ми помогна да превърна наемането в стратегия, а не в импулсивно решение. Създадох структура, дефинирах ясни очаквания и този път го направих правилно. Наех следващия си служител с увереност. Процесът беше структуриран, а обучението ясно. И не просто наех човек, а изградих екип. Днес имам бизнес, който работи заедно с мен, а не против мен. И най-важното, вече знам, че мога да разчитам на хората си. Ако ти си там, където бях аз преди 2 години, знам как се чувстваш и знам колко е лесно да направиш грешка. Но не е нужно да минеш през хаоса, през който аз минах. Тогава Пламен ме подкрепи, може да подкрепи и теб. Знам, че можеш и сама, но рискът е голям и грешките струват скъпо. Пламен ти дава увереност и спокойствие, за да превърнеш процеса по наемането на първият ти служител в началото на твоя успешен екип. Да пази безплатна опознавателна среща с нея, като натиснеш бутона встрани.